Здравейте, аз съм Бенифиус и това е епизод 2 на Diablo 3 подкаст. Две са темите. Едната е какво е мета в Diablo и втората ще е едно видео, което ще обяснявам за една друга игра на Blizzard, което е малка изненада и след като приключим с Diablo темата ще я видите. Отново повтарям, това е Blizzardска игра. Тъй какво е мета? Мета е Most Effective Tactics Available, или това е най-добрата ефективна тактика, която е налична в даден момент за дадена игра. В случая в Diablo това са билдовете и героите с техните предмети и техните афикси. Знаем, че метата се мини през определени сезони, когато Blizzard предимно промениха предметите и засилваха техни бонуси, които даха за определени умения. В случая това вече е трети сезон, имаме най-същата мета: Wizard Trash Killer, Boss Killer Necromancer и естествено Monkey Barb Supporti. Съответно техните билдове са почти строго едни и същи с леки промени. Защото в крайна сметка има няколко вариации на игра с Wizard като Trash Killer, няколко вариации на Boss Killer, Necromancer, но те са строго определени според зависимост от партито, типа и начина на игра. Има си строго определени билдове за пуш, за спидове, примерно 120 определената мета. Най-бързата мета за експириенс по принцип, особено за началото на сезона, това са три некромансъра и Support Barb. Като Барба, нали, дава бонусите, дава спид, дава голове, с които по този начин регенерира, събира по-точно хелт головете, по този начин регенерира есенцията на некромансърите, докато Support некромансъра държи неподвижно елитите и дава много глобове, за да може да има нон-стоп 10 мейджа, които да убиват всичко по пътя си. Също така има една нова мета, която някои хора го играят на 120, това с 3 Crusader-а и един саппорт, за което ще говорим в по-нататъчен епизод, когато успея да поиграя малко, да видя точно как стават нещата, за да не говоря на сляпо и да заблуждавам хората. По принцип, някои човек, с които говорих, обясних, че се затваря нивото за около 8, максимум 9 минути. Като това вече, като това е доста добро време, като почти всеки път се затваря между 6,5 и 9 минути, което е доста добро време. Всичко зависи от партито, как се разбират, от колко са наядени крусейдерите и съответно малко от картата, не е толкова колкото при ратмата, когато вече си много наяден и имаш достатъчно демидж да се затваря вече, когато е добро партито, почти всяко ниво за 2-3 минути. Та, метата е точно това нещо. Имате си определените билдове, отидете, правите банчета, маницата, да ги направите възможно най-много за най-кратко време. Имате си специален билд за това. Съответно, нали, си имало билда и в D3BG и най-много билда, нали, вариации има в Diablo Fans, тъй като те си имат специална система за билдове и там, нали, по принцип си постват чужденците, тъй като той е чуждестранен сайт. А тук виждаме какво става след първите 8 дни от сезона. Това тук е един приятел Лео. Колко са затворили на четворки? В момента 128, което не е малко, но не е и много. Като цяло, като има предвид Парагона, доста стабилно са се справили. Като ето това, виждаме и метата, че е точно това. Барб, Монк и Некромансър. И Уизър за Траш Килър. Като също така, нали, други бос килъри могат да се наместят. Това тук е за тройките рекордите. Разглеждаме. Естествено, приема да кажем Крусейдъра, също така Димън Хънтъра могат да бъдат бос килъри. Въпросът е, че се губят тези 15%, когато падне някой моб под 15% живот, директно да умре с благодарение на Некромансъра. Но като цяло това може да се избегне, нали? Използваш
Crusader използва Demon Hunter за бос килър, те бият обаче повече време боса. Или по някой път ще го бият повече време. Защото с тези 15% на Necromancer по време на рифта може да се спести до минута до две. В зависимост, нали, как се играе и зависи колко добре го играе Necromancer и зависи от много неща. Но да кажем, Crusader също е способен да убие на 130, на 135 боса. Demon Hunter може би няма да успее за това време да го убие. Другите герои, за съжаление, не стават. Особено едно време имаше един тест, който правиха при един или два сезона. Правихме тест с генератор Монг. Значи няма да ви говоря, значи трикена е адски много, обаче демиджа, който прави, си остава абсурдно малък. Та сега гледаме и за соло класациите. Значи е това момче, по принцип си е ботче, но ранки е 0. Тук малко съм се забавил да поразгледам, защото съм се усъмнил, че си е бота. Това просто са героите, с които са играли, когато са рефрешнат на сезона. Ето виждаме, че за 100 и няколко часа напълно малкото време, за да кажем за 9 дена, около 200 часа. Но както ги виждам и останалите, те си бот парти. То се усети по-нататък. Тук ще погледнем вече и за какво става с хардкора. Фактически доста добри нива за парагоните, които са, като си мпей, че са около 1000-1100 парагона, доста добри нива за първите 9 дена. Ето и Necromancer 105, с което не е никак малко за този парагон. А тук виждаме Антон. Това е българин, това момче и е доста добър играч, доста редовно влиза в топ класациите, особено за соло. Последните няколко сезона е в топ 5 задължително. А и предни сезони също е бил доста големи ранкове. И това е като цяло. Сега ще видим соло визарда на 104, доста добре. Като си имам пред парагоните и затвораните нива, без никакви проблеми се затварят, но... Здравейте, аз съм Бенифиус и днес ще си поговорим за новините около Heroes of the Storm. Накратко имаме ново бойно поле, нов герой, нови скинове и нов евент. Като сега ще се запознаем първо с бойното поле. То се казва Alterac Pass, то е тематично, базирано е по случай излизането на новия експанжен на World of Warcraft, където отборите са разделени на две фракции, Хорда и Алианс. Това също е много важно, коя фракция ще си изберете, защото това ще доведе до бъдещи тематични награди, които ще говорим малко по-късно за тях. Също така, тук е много важно да поясна, че ядрото го няма. Той е заменено от генерали, които в момента ги виждате. Генералите имат две атаки. Първата е чардж, с която се доближава до вас, а втората е Уърлинд, която видяхме току-що, преди да бъде убит генерала. Като има две също особености за генералите. Те имат армор и могат да регенерират живота си. Ето както е тук в случая. Ако вие умрете, целият ви отбор умре по време на битка или отстъпите и генерал се върна на неговото място, то той ще започне да регенерира своя живот. Също така, ако убиете противникова кула, то противникова генерал, както ето сега виждате, ще загуби армор, което ще доведе до по-лесното му сваляне при бъдещата нова битка. На тези 4 оранжеви точици, маркери, които виждате, това ще са специални кемпове, които ще съдържат затворник, който е охраняван. Ако успеете да убиете охранителите и да освободите затворника, то той ще мине на ваша страна и ще ви помогне за по-плавното преминаване в наднападение. Също така има тематични скинове, които са 8 на брой. 4 за Алианса и 4 за Хордата, за които ще си поговорим само след малко.
като може би чрез една от спечелените задачи за евента в бъдещето, който и също ще говоря, може би от този чест ще може да бъде дропнат, да кажем, даден от скиновете. Ето ги в момента и скиновете. Това са скиновете за Алианса. 4 на брой отново ще повторя. Валера, Вариан, Мурадин, Ауриел. Това са техните скинове и това са тематичните герои, които са избрани, които ще представляш защитават Алианса. Това са скиновете за хората, които лично на мен много повече ми допадат и които изглеждат наистина по-добре. Сега ще си поговорим и за Echoes of Alterac, което е евента, и за това какви неща ще трябва да изпълните, за да може да спечелите наградите. Много е важно да кажа, може би ще се потрета, че трябва да си изберете фракция, дали ще сте от страната на Алианса и дали ще сте от страната на Хордата. Ето и фактически самия евент. Той ще продължи от 12 юли и ще приключи на 9 юли. Той се става на 4 неща, които трябва да направите, за да спечелите съответно наградите. От лявата страна са портрет, маунт и банер са за Алианса, а от дясната са наградите за Хордата. В стъпка 1 или примерно задача 1 ще трябва да изиграете 4 игри с Warcraft герой, за да спечелите тематичен чест, който може би ще съдържа един от тези 8 скина плюс някакви бонуси, не се знае, може би просто е на случайен принцип. Да се надявам, че поне ще вземете някакъв скин от тези тематични, защото наистина не са никак лоши. В стъпка 2 трябва да направите 50 тейкдауна, но те трябва да са в спечелени игри. Ако направите 50, но те са в загубена игра, може и в една, не се знае, или в няколко игри, но сте ги загубили, това няма да се учите и ще спечелите портрет, ако изпълните както трябва условието. В трета стъпка имаме да изиграем 6 игри с приятел, за да спечелите банърчето. Абсолютно не е нищо сложно, няма значение дали ще ги загубите или спечелите, което е хубаво. И вече за маунтовете задачата е малко по-интересна, може би обемна, тъй като трябва да играете с Warcraft герой, за да спечелите 8 игри, за да може да вземете героя. Сега ще си поговорим и за новият герой. Той е от женски пол, тя е Драней и тя се казва Юрел. Тя е Melee Warrior. Изключителен танк, сапорт. Има хубав крауд контрол, за който ще си поговорим. За съжаление, тя е по-слаба срещу герои, които имат изключителен крауд контрол. И срещу такива герои, които са много подвижни и мобилни. Сега ще разгледаме след малко и нейните умения и ще си поговорим за тях точно какво правят. Също така е много важно да вметна, че нейните умения са ченелинг и колкото повече се изчаква, толкова по-голям процент поражение ще нанася. Тук виждаме част от скиловете, които са демонстрирани. Сега започнем с Vindication, това е първото умение. Това е експлозия от светлина, която нанася поражение в радиуса си и също така може да лекува съотборниците. Колкото повече се изчаква, толкова по-голям е процента поражения. Това е Righteous Hammer. И това е съвместно, колкото повече се изчаква, виждате в радиуса, нанася кнокбек, малко слоу и също така, когато се изчака максимално, нанася и стън. За следващото умение се казва Avenging Wrath и това е един вид лип, който нанася доста добри поражения, стънва за няколко секунди и нанася доста голям процент слоу, който намалява мувен спида на дадената цел или цели, защото той е масов.
Това е Divine Purpose и това е пасива, който си започва стартово. Той позволява да изберете едно от трите умения и директно да го използвате на максимум сила, което и съкращава време и в дадена битка, или ако трябва да се измъкате по някакъв начин, може да помогне супер много. Защо разгледаме ултиматите? Арден Дефендъра, това е щит, който абсорбира абсолютно всякакви видове поражения за определени секунди. Следващият ултимат се казва Sacred Ground и той ще има за цел да, когато го поставите на земята, той ви даде супер много армор, той е масов и в формата на печата на аурата, дори и вашите съотборници да са там или да не са, вие получавате този армор. Ако те дойдат, те също ще получат този армор. Това беше всичко от Heroes of the Storm новините.